Така, Ами, добре. ние малко се забавихме, за което се извиняваме. Имаме вече 8 минути аванс, така че мисля да стартираме. Добър вечер на всички, които решиха да се присъединят. Благодариме за доверието и за интереса. Преди да започнем към същината и да обсъждаме темата, всъщност, за която сме се събрали днес, едно бързо и кратко представяне. За хората, които не са чували и виждали мене, първо да кажа, че аз съм Алекс Цветанова и с съпруга ми Тодор от около 10 на години вече разработваме продукти в грижа за косата и в грижа за кожата на лицето, шията и деколтето, брандата Калиначи, естествено. И така, Радостина е любим човек. Ради, моля те да се представиш с няколко думи за хората, които не те познават. Изгубихме те за секунда. Предполагам, че телефонът ти звънна. Чуваме ли се, че Да. някакво Да. звъне изгуби? Да. Аз съм Радостина и както обичам да се представям, аз съм хеърхолик. От може би 2013-2014 година много интензивно се занимавам с събиране, колекциониране, анализиране на информация за грижа за косата. И съответно от половин година Hairholic си има свое място в центъра на София. И да кажем, аз съм просто от ентусиаст към специалист за няколко години в това как да направите косата такава, каквато дори не подозирате, че може да бъде, т.е. да достигнете генетичния потенциал на косата си. Ради, ти си енциклопедия факт. Ние се познаваме за хората и за аудиторията вече от няколко години. Имаме удоволствието да се познаваме и да работиме заедно. Така че директно говоря на ти. Предполагам, че не е проблем. Да, разбира се. Ти наистина си енциклопедия по посока на знания, свързани с грижата за косата, с грижата за скалпа, продукти, съчетаването им, терапии. Как се роди мечтата за Hairholic? Ние всички знаем, че, нали, особено хората, които те следваме, знаем, че ти всъщност си юрист по образование с дългогодишна практика в сферата. Как се роди мечтата за Hairholic? Тя е сбъдната вече към днешна дата. Аз честно казано, преди 2 години, малко повече от 2 години, преди 3 години въобще не си представях, че мога да я реализирам. Струваше ми се огромно начинание, защото ние жените обичаме да тръгваме с перфекционизъм във всичко, да бъде и това, и това, и това, всичко да бъде изпипано. И честно казано, най-вероятно още нямаше да се случи, ако едно събитие нали, в личен план някак си не ме е ритна и ми каза, хайде сега е момента да действаш. Реално отнеми така известно време да намеря най-доброто място. Имах разочарование от гледна точка на това къде да бъде. Но, както се казва, Господ си знае работата и в момента в Hairholic е на едно от най-чудесните места в София, в центъра и въпреки всичко не в лудницата, в красива сграда, паметник на културата и да кажем, идването в Hairholic е удоволствие. Всички, които идват, го споделят и се връщат. Факт, Hairholic е едно прекрасно, луксозно, много уютно и предразполагащо място. Може би защото самата ти си такава и предразполагаш. Започваме с въпросите. Да, и наистина е на топ дестинация, прекрасна сграда, можете да отидете до там пеш, не е нужно да паркирате, има и къде да се паркира, така че ако някой е решил, наистина препоръчвам с 2 ръце, Hairholic е мястото и Ради естествено човека. Кажи ни малко повече какво правиш ти, когато един човек дойде при тебе в Hairholic. Какъв е професионалният подход? Защото ние си имаме, не си поговорим и за домашната грижа, но какъв е професионалният подход? Какъв тип диагностика правиш ти и как помагаш? Обикновено хората идват с представа за косата си, която доста често е грешна. Обикновено смятат, че косата е в по-лошо състояние, отколкото в действителност е.
И в зависимост от това дали идват единствено за да се постриже, бояди са косата, да се направи някоя терапия или интересен цвят, хората, които идват с конкретен проблем, свързан с а, косопат, каквато е темата днес, Мгм. започваме с диагностика на скалпа и по-скоро на фоликулите, за да може да се установят а, какви са, да се установи какво е моментното състояние на косата и след разговор съответно с клиента, какво е било преди. Уреда, който използвам, е един от най-добрите дерматоскопи или трихоскопи в света. Той използва изключително напреднала технология, изкуствен интелект, за да направи пресмятане и анализ на определени състояния на скалпа. И вече моя работа е, след като видя какво той ми е извел като информация и какво сме говорили съответно с клиента, да съм наясно какви са възможностите за подобрение и на къде да се работи. Като Hair Metrics дава информация много точна колко фоликула има на квадратен сантиметър, какво е междуфоликулярното разстояние в различните зони на скалпа, каква е плътността, кои косъмчета ще изгубим и повече никога няма да пораснат, какви са възможностите евентуално за връщане назад или за спиране на процеса. И тази дерматоскопска или трихоскопска аналитична програма дава много, много добра информация и в резултат на нея се постигат много добри крайният вариант след терапия наистина е много добър. Можем да направим сравнение. Това е важно да се направи винаги, когато има започнал процес на изтъняване, защото не е нужно да има косопат, изведнъж човек да се усети, че опашката е по-тъничка, някак си косата е по-вяла, не е като преди. Уж няма косопат, а как се случва този процес? И този процес е много тих и честно казано в повечето случаи хората остават много изненадани от състоянието, до което е стигнала косата им, тихо и неусетно. Преди да продължим нататък, знаем всички, че Hairholic групата се ползва с код за отстъпка. Имайте предвид, че по време на лайфа кода ще дава 20% отстъпка, включително и на комплектите. Сложили сме го като коментар за улеснение, ако някой иска да се възползва. Ради диагностиката с уреда е едно на ръка. Твоята преценка като професионалист и диагностик е допълнителен бонус. Аз знам, че всъщност хората, които излизат от Hairholic, те получават и напътствия, и рутина, и де-факто ти всъщност доста пишеш и доста информация подробна даваш. Не се разчита на хората да запомнят всичко, което ще им кажеш на момента, за да не се плашат, нали така? Да, така е. При консултацията, освен че говориме за конкретния човек какво да прави и как да се грижи, какви комбинации от продукти може да направи с съществуващите, плюс какво допълнително е подходящо да си вземе, за да оформи една по-работеща рутина. Но след като устната консултация приключи, той получава файл с обща информация, за която ние сме говорили, за да не я забрави, а именно какви са видовете шампуани, които са подходящи за използване, как да ги използва, според пориозността на косата, която съответно аз съм установила по време на консултацията. И много е важно да получи той тези насоки, за да може вкъщи да прави правилната грижа, която е най-трудното за хората. Аз видях и от въпросите, които в групата зададоха, наистина срещат много голяма трудност вкъщи да се оправят с продуктите и да ги комбинират правилно. А,
Факта и наистина това е огромно предимство на всеки, който посети Hairholic, защото наистина ние си мислиме, че докато по време на разговор нещата са от обща култура, имаме представа за какво си говориме, получаваме обаче доста информация и впоследствие се забравя. Колкото и да си мислиме, че помниме, ежедневието почва да ни завлича в своите си неща и всъщност забравяме. Така е. За, Така, за, това е. За това е важно. Аз съм им казала винаги на консултациите, ако искат, могат да пуснат аудиозапис, който после да ги улеснява за това, което сме си говорили, как съм отговаряла на въпросите, конкретни, какво съм пита, какво са ме питали и какво съм отговорила. Защото това е много по-полезно да можеш да си го чуеш няколко пъти. Някои хора си записват консултацията, други разчитат, нали, да помнят и аз след това да изпратя допълнителна информация, което правя. Но искам да кажа, че консултацията е една част от информацията, която се получава. Тя е общата насока какво да правиш с твоята коса, така че наистина да получиш резултат. А за тези, които искат по-подробна информация, ама какво точно, формулирано с конкретни протоколи, с напътствия, как да се използват, кога да се използват, как да се усеща косата, вече това е предмет на изграждане на персонална рутина. И много от момичетата са се възползвали и изграждам и в момента изграждам много рутини за домашна грижа. И когато виждам, че когато се изпълняват насоките, резултатите, честно казано, идват по-рано и от моите очаквания, защото аз съм малко скептична и винаги давам повече време да се случат нещата, но те напоследък се случват доста по-често, когато се следват препоръки. Факт, да, хубаво е да следваме препоръките на специалистите. Ради, а кои са най-честите причини косата да изглежда по-слаба, по-тънка или без нужната жизненост и блясък? Значи причините са много, наистина, и това са процеси, които започват за различните хора по различно време. Младата коса или младия човек, аз вече имам такава обремененост, гледам постоянно хората в косите и се радвам на млади момичета, красиви, хубави, плътни коси. И моя апел е към майките на тинейджърки да им обръщат внимание, да се научат правилно да се грижат за косата, за да могат да забелязват промените. Това, за което нали, и преди малко споменах е, че промените започват под влияние на много фактори. Аз ще изброя само няколко от тях, като най-често срещания, колкото банално да звучи, е постоянния статичния стрес, на който ние сами подлагаме организма си, понякога и за абсолютни глупости, такива, които не би трябвало да ни притесняват. Тревожността, даже не стреса, ами състоянието на постоянна тревожност държи високо нивата на стрес и когато е така, косопада е много честа реакция на организма. За съжаление, в последните години се наблюдава и още нещо. Много повишено и агресивно действие на андрогенните хормони, които атакуват космения фоликул. И ако преди години това беше характерно повече за мъжете, оплешивяването, което започва тук на слепоочията, в центъра на главата, а отзад остава една линия с коса, брадата тръгва да расте по-гъста, последните години ескалират андрогенетичната алопеция от мъжки тип при много жени, даже много по-често срещана от женския тип. И това е заради различната среда на токсини и на атака с различни хормони, с които поемаме от храни, от медикаменти понякога, дори от добавки, без да се усещаме. Има много добавки, които стимулират естрогена, например. Но това, което искам да обърна внимание е, че процесът наистина, когато има косопад и се свлича коса, човек много по-бързо реагира. Той усеща, че има проблем и търси решение. Когато обаче няма такъв изявен косопад,
а процесите работят отвътре бавно и полека, и косата била в добро състояние и жената или мъжа не са свикнали да полагат някакви по-специфични грижи. Усещането, че проблема е настъпил е тогава, когато някои процеси са приключили, някои врати са затворени и няма връщане назад. Затова превенцията в Hair основното и най-важно мое правило е предпазване, превенция, защита на косата. И затова е важно хората да усещат промените в организма си и разбира се да търсят причината. Защото ако едно изтъняване на косата е свързано не с косопат, ами с процеси на повишаване на определени хормони или понижаване, липса на определени нутриенти или прекалено завишаване, то има и един фактор, наречен остаряване. Ние изглеждаме добре и на 30, и на 40, и на 50 визуално, но тялото старее и трябва да имаме предвид, че подкрепата за тялото отвътре не трябва да се пренебрегва. А като казваш превенция само под формата на грижа, следене на показателите вътрешните или превенция и в грижата? Значи най-добрата превенция е да се даде възможност на организма да няма недостиг на важни, не само за косъма и за изграждането на косъма, но и за цялото тяло. Нали, витамини, минерали, нутриенти. Има базови изследвания, които е добре регулярно да си ги следим. Ние, жените, страдаме много често от ниски нива на желязо. Колкото и прозаично да е, за тази половин година, в която работя физически, а преди съм правила и консултация онлайн, гледала съм не знам колко на брой изследвания. Мога да кажа, че на едната си ръка мога да преброя случаите, в които една жена не е суплементирала с желязо и има добър феритин. Феритина на 98% от жените е нисък. И той е нисък по много причини. Една от тях е ежемесечното кървене при месечния цикъл. Другата е самата особеност на нашия организъм да не усвоява добре желязото, защото желязото в големи количества за организма е токсично. И организма мисли и решава, че е по-добре да е в липса, отколкото да е в прекалено много желязото и съответно да създаде проблем, защото токсичността е опасна за живота и здравето. И поради тази причина много трудно се усвоява желязото, така че да се транспортира, да се превърне в феритин и органите да могат да го използват. А косменият фоликул ползва страшно много феритин. Има нужда от феритин. И съответно количеството феритин в космения фоликул е най-малко, сравнено с другите органи. Добре, споменахме стреса, споменахме нивата на желязо. Кои са другите често срещани причини за косопат? За появата на косопат и на алопеция? Значи, основните причини се търсят в инсулинова резистентност или проблем с щитовидните хормони, липса на основни минерали и витамини като B12, фолат, цинк, магнезий, мед е много важна, витамин А. Когато те са в ниски нива, формирането на косъма се затруднява. Много е важно да се следи нивата на хомоцистеин, защото когато те са над 9, макар че са в референтни граници, показват възпаление около космения фоликул. А възпалителните процеси около космените фоликули са най-опасни, защото те са невидими, ти не ги виждаш. Дори в изследване не се засичат, но този възпалителен процес, който протича около космения фоликул, влияе пряко на плътността на косъма, който се оформя, и от един косъм с нормална плътност или такъв с по-висока плътност, постепенно намалявайки плътността, може да стане съвсем тънък и в крайна сметка да стане от терминален велосен, т.е. да спре да расте и да атрофира самия космен фоликул.
Факт. Аз продължавам обаче да връщам се на тема превенция, защото съм чувала твърдение от рода на аз ползвах вашите продукти, косопада ми спря и спрях. Де факто грижата за скалпа е Да. спряла. Ами, Как това е нали, да се предпазиме? Да. Да, най-често срещания проблем е следния. Има косопад, ползваме продукт за косопад. Няма косопад, не ползваме нищо. Истината е, че грижата за фоликулите трябва да бъде, ако не ежедневна, разбира се, когато няма съществуващ проблем, при младите хора, когато няма съществуващ проблем, е достатъчно да бъде при всяко измиване на косата, да има целенасочена активна грижа за правилния растеж на фоликулите. Когато обаче засичаме предстоящ проблем, например, предстои ни да приемаме медикаменти, кортикостероиди или по-тежки, или ни предстои оперативна намеса и така нататък, е добре да започнем превантивно, по-активна грижа да се насочи към фоликулите, за да може предстоящия косопад, който най-вероятно ще се отключи след някакъв такъв процес, да може да бъде по-малко, отколкото би бил без. И нещо друго, което е много важно. Когато има активен косопад, аз не препоръчвам да се използват масла на скалпа при активен косопад. Препоръчвам принципно, може да се използват, добре е за скалпа, има чудесни базови масла за скалпа, но когато има косопад, те подпомагат разхлабавянето, да кажем, на космените фоликули и по-лесното отпадане на такива косъмчета, които не биха паднали сега, биха паднали след време. И тъй като прокапила в вашите продукти, действа пък той в насока една част, не всички, за съжаление, да не сме чак такива оптимисти, но една част от фоликулите, които са излезли от фаза на растеж, под въздействието на прокапила да започнат да се закрепят за дермалната папила и да започнат отново да растат. И поради тази причина е добре да избягваме ползването на масла на скалпа при активен косопад. В останалите случаи, за грижа за скалпа, за грижа за растежа на здрав косъм, използването на базови масла на скалпа е много добро, дори е грижа за самия скалп, защото той не трябва да бъде пренебрегвана неговата грижата за него, защото той е един от аспектите в цялостната грижа. Да кажем, ако грижата отвътре е цялостна, тя е за растеж на фоликула, за растеж на косъма от добър фоликул, за общото ни здраве, то грижата за косата отвън е в три направления. Едната е грижа за растеж на здрав косъм, т.е. грижа за фоликула, дали противокосопаден продукт, дали такъв, който увеличава фазата на растеж, удължава я, дали такъв, който храни фоликула, за да произведе по-плътен и хубав косъм. Другата грижа е за самия скалп като кожа, защото са възможни проблеми като себорея, себореен дерматит, псориазис, различни екземи, или сухота дори понякога, са проблем, който пречи на правилния растеж на косъма. И затова и самия скалп е важно да се грижим за него. И вече третата линия на направление е грижата за дължината на косата. Там е редуване на терапии, подходящи, вече нататък малко защото видях, че има в групата доста въпроси в тази насока. Ако искаш, можеш да ми ги попрочетеш, за да им отговоря на момичетата. Те са повече насочени към домашната грижа. Кажи ми първо какъв е херхолик подхода. Аз виждам, че има и тук въпроси, имаше дали продуктите на Калиначе са подходящи за бременни и за кърмещи. Директно ще отговоря, не са тествани. Това продукти, нали, които бихме казали твърдо, че са подходящи за бременни и за кърмещи, би следвало да бъдат тествани. Не са тествани продуктите, така че състава на продуктите е както на опаковките, така и в сайта наличен. Посъветвайте се с проследяващия бременността съответно и в този период. Дали има нещо, което би счел той, че ще попречи. Да, те се интересуват от домашната грижа, защото не всички са в София, не всички имат възможност физически да дойдат. Аз помагам много точно за такава грижа и продуктите на Калиначе са много подходящи да влязат в една
комбинирана рутина и с други марки, защото аз съм привърженик на използването на най-доброто от всички брандове. Никога няма да ме видиш да казвам само този бранд е добър, пък всичко останало не става. Ние затова ти имаме доверие. Да, и за това е важно да се има предвид, че когато се изгражда рутина, подхождаме последния начин. Освен какви са нуждите на косата, какви са възможностите на човека да изпълнява протоколите. Защото много често идват и ми да заявяват, аз ще правя всичко, ще спазвам времетраене и така нататък. И в последствие винаги така прескачат по-стабилните протоколи, които са абсолютна грижа и работят на принципа, днес нямам време, много ми се спи или еди какво си и ще стоя само в банята за около 6-7 минути с маската. И накрая казват, то не работи. Не работи, защото моя метод е не само да имаш време за себе си, да си обърнеш внимание чисто като от гледна точка, ако съм психолог, ще кажа, бъди малко егоист, намери в днешния ден, в който си намерил време за работа, за дете, за съпруг, за приятел, намери време за себе си, отдели си 1 час, за да можеш да имаш косата, която искаш да имаш. Защото ако ти не приоритизираш това, което ти е цел, да постигнеш генетичните възможности на косата, това няма как да се случи. И затова грижата в къщи е много важна. Грижата тук при мен е различна, защото като дойде човек, аз преценявам в момента каква е нуждата на косата. Не каква е била при предишното измиване, не каква ще бъде след няколко. Днес, в момента аз я виждам и единственото нещо, което питаме е кога е ползван дълбоко почистващ шампуан, за да знам, ако не е ползван скоро, да започна с него, защото рестарт на косата е необходимо да се прави поне на 2-3 седмици, в зависимост от това колко често се измива. Защото ако една коса се измива 2 пъти седмично, може и веднъж месечно да се прави такъв рестарт, защото и зависи къде се измива, защото ако във Варна се измива косата 2 пъти седмично и в София, във Варна бих казала да се ползва на 10 дни веднъж. В София бих казала веднъж месечно. И това го уточняваме, разбира се, при консултациите, но това, което е много важно, е, че ако вие не обърнете внимание, нямате интерес да се погрижите, каквото и да ви направя като рутина, каквато и грижа да ви кажа да спазвате, резултат просто няма да има. Пак, да, понякога пренебрегваме себе си, пренебрегваме нуждите си, пренебрегваме и препоръките, които ни се дават в интерес на истината. Било то от неглижиране, било то от ненамиране на време, от мърза, от други приоритети, както искаш, така можеш да го наречеш. Най-често е ненамиране на време. Тоест, ние можем да намерим време, но приоритизираме други неща, а не грижата за себе си. А задачите всъщност никога не спират, така че винаги ще има какво друго да приоритизираме. Хубаво е, както каза ти, да сме малко егоисти и особено с напредване на възрастта, ако искаме да запазиме вида и външния вид, както на лицето, на кожата, така и на косата, е хубаво да си обръщаме все повече внимание и ако нещо сме взимали като даденост на 20, на 2 по 20 вече е малко по-различно. Факт. Така е, да. Преди да продължим, Ради, има въпрос от Теодора Златевска, която пита в коя част на референцията трябва да се ни желязо, феритина, мед, цинк, показателите в оптимална или в... Поне желязо трябва да бъде минимум 70. Аз казвам минимум, защото и минимума трудно се стига. Най-добре е да бъде 80, 90, 100. Чудесно, косата расте чудесна. По отношение на цинк, магнези, мед, е добре да бъде някъде около средна граница. Дори да бъде към долна граница, да не бъде под. И нещо много важно, което много клиенти виждам, че подценяват, е когато се направят изследвания и се види, че има недостиг на различни
показатели са извън граница или дори много често те са в граница, но за косата не са окей. Има важни неща, свързани с приема, защото не всичко се усвоява адекватно, когато е близо до друга добавка или до друг нутриент. Например, трябва много да внимаваме, ако имаме недостиг едновременно и на цинк, и на мед. И цинка и мета имат много ключово значение за растежа на косъма, за формиране на кератина. Също така имат съществено значение и за скалпа като цялост. Цинка има съществено значение за увеличения себум, от който тръгват много проблеми. Но ако се пият в близост или дори се пият в един ден, цинк и медта не се усвоява по никакъв начин. Затова, когато има недостиг и на двата показателя, е добре единия да се приема. Единият през ден. Днес мед, утре цинк, после пак мед, после пак цинк, когато и двата са в недостиг. Ако единия само е в недостиг, другия не се приема, защото няма нужда да излизате извън границите на нужното и да отивате в горни граници на голяма част от минералите и микроелементите. За B12 бих казала, че според нашите референтни граници са много ниски и високите граници. Е добре да бъде поне 800, което като погледнеш референтните граници, виждаш горна граница 500 и смяташ и ти си 320 и си казваш аз съм супер, всичко е наред, но това показва латентен дефицит на B12 и най-вероятно на фолиева киселина и на B6, защото когато B12 не се усвоява добре, най-вероятно не се усвояват и тези два витамина от Б групата, които са много важни за косата. Преди да има въпроси много свързани с домашната грижа, преди да продължим напред с домашната грижа, Ради, какъв е Hairholic подхода, двойният подход в борбата с косопада? Ти си имаш запазена марка в това по отношение. Да, метода Hairholic е специфичен и той е свързан с адекватна грижа както за скалпа, така и за дължините. Много често при мен идват клиентки и казват, аз не харесвам хидратация, косата ми става една мека, пухкава, искам да има плътност, искам да има тежест. Има коси, които не толерират хидратация, има такива, които не толерират протеин. Като казвам не толерират, имам предвид визуално не изглеждат добре. Повечето хора съдят за действието на един продукт по неговото визуално изражение, как прави косата им, колко хубава, колко гладка, колко мека или колко плътна. Когато говорим обаче за адекватна грижа за косата, мога да кажа, че всяка коса, независимо каква е пориозността, еластичността, дали се боядисва, дали се блондира, дали е естествена, има нужда от 3 различни вида протокол. Протеинов, увлажняващ и хидратиращ. И когато предимно, да кажем, увлажняващи и хидратиращи, защото хората често ги бъркат, това са различни видове протоколи. Каква е разликата, Ради, за всички, дето я бъркат? Хидратация са всички съставки, които задържат, които могат да подпомогнат на косъма и на кожата всъщност да поеме вода, да поеме влага. Moisturing или увлажняващите са тези, които помагат влагата да се задържи вътре. И ако трябва да ги кажа кои са, хидратиращите съставки, те са сходни и в продуктите за кожа, за лице и в продуктите за коса. Това са пантенол, урея, мадехасосит, което е, да кажем, азиатска центела там, екстракт. Много е важно естествените хидратиращи фактори, като млечна киселина, да не се пренебрегват, хиалуронова киселина, колаген. Това са хидратиращи активи в продуктите. Вече когато говорим за увлажняване, там слагаме всички масла, всички восъци от типа, дори ланолина, който е себума от различни
видове овце. Това са все, дори тук можем да сложим и петролните деривати, те също са, кажем, moisturizing или увлажняващи активи. И една коса има нужда да вкараш влага в нея, но и да я задържиш. И това, което най-често се случва, което видях в практиката, когато преди години, много преди да създам метода Hairholic, виждах следния проблем. Казвам на дамите да редуват хидратация, протеин, увлажняване, и се получаваше следното. Особено коси, които са подложени на повече агресия, изправят се, ползва се преса или по-агресивно се бладисват или не се грижиш толкова за тях, те най-бързо губят влагата, губят водата. Косъма става много сух, много чуплив. И тогава усещането ни е, че косата е увредена и започват едни възстановяващи терапии, силни протеини, които действат във вътрешността на косъма, дават един вид възстановяване, но когато няма влага вътре в косъма не е еластичен и се чупи. И тези паднали малки косъмчета, които често се забелязват, не са само от това, че вътрешната структура на косъма е нарушена, има експлозии на кортекса, демек има нужда от протеин и възстановяване. Много често те са свързани с това, че косъмът не е еластичен, няма достатъчно влага и при някаква механично действие, като сресване, търкане от дрехите, той се чупи на определени места. И тъй като по-голямата част от малко по-дългите коси са по-пориозни по дължините, да кажем средна пориозност в корените и в горната част на косата, се получава следното. Използва се хидратиращ протокол, хидратиращ шампуан, хидратираща маска, чиста хидратация, в нея няма протеини. Косата в този момент изглежда добре, пипаша, гладка, мека. В рамките на 24 часа косата започва да се променя, започва да изпръхва, да става суха, а до следващото измиване напълно променя вида си. Сякаш имаш нужда да я измиеш още веднъж. И да, имаш нужда да я измиеш още веднъж, защото това, което се случва, е, че частите на косата, които са по-пориозни, с по-отворени кутикули, те са изгубили влагата. Чрез тях влагата е напуснала косъма. И косъма е останал без да има вода в него, което го прави еластичен. И поради това мое наблюдение е, че много често и много лесно се губи влагата в косъма, а пък от друга страна косите, които не харесват хидратиращи продукти, избягват да ги ползват, много често се получава една напротеинчена, на жаргонно казано, коса с много възстановяващи терапевтични продукти пълна, но липса на влага и на еластичност. И основният подход в метода Hairholic е, че аз не редувам протоколите за правилна и адекватна грижа, не редувам протокол хидратация с протокол протеин. Понякога го правя, нали, зависимост от нуждите на косата, но основно следвам двойната терапия, която разделя измиването на две части. Косата се измива еднократно с шампуана, който е избран. В първата част от терапията се използва силна хидратация и увлажняване или заедно, а във втората част вече се използва възстановяване, протеин, аминокиселини, различни видове протеин. По този начин хидратацията, която е дадена в косата, е след това подкрепена от възстановяващата грижа на протеиновата маска или терапия. И по този начин косата натрупва еластичност, създава се един по-гъвкав косъм и уврежданията по косата се минимализират, а се възстановяват съществуващи увреждания. Сега ще излъжа, ако кажа, че всичко, което е увредено по косата, би могло да се възстанови. Не може и зависи от уврежданията. Но голяма част от щетите по косата с този тип двойни протоколи могат да бъдат възстановени и да се даде на косата това, което иначе не би могла да получи. Добре, лекичко пристъпваме вече към домашната грижа. Как
правилно да се грижим за косата вкъщи, как да разпознаеме нуждите, защото не всеки може да стигне до тебе в Hairholic, не всеки може да си позволи редовно посещение, въпреки че това винаги би бил а, най-стабилният начин да разбереш наистина от какво има нужда косата, но ако трябва да подходиме в къщи с дома, нали, според нашите си възможности, как да го направим? Това, което и аз видях, че питат момичетата в групата Hairholic е как да разберат от какво има нужда косата. Това е най-трудният въпрос и това разбиране идва с времето и с опознаване на нуждите. Това, което аз препоръчвам, за да могат да си направят сметка кое как им действа, е да си водят един дневник на косата, който реално ще отнеме 5 минути на всяко измиване, но накратко да опишат: измих с този шампуан, ползвах еди коя си маска или терапия, или смесих 2 маски, защото това също е чудесна опция за грижа. Сложих еди какво си количество от този крем, пръснах толкова от този финиш, сложих еди коя си термозащита, изсуших косата естествено или я изправих с прес и каквото направих с косата. Съвсем накратичко и отдолу. След изсушаване косата се усещаше лека, тежка, суха, много твърда или хубав обем, много блясък, основните неща. Добре и на следващия ден да запишете: косата остана такава или промени се, стана по-добре, стана по-зле. По този начин най-лесно вие може да си установите кой протокол как ви действа. Защото ако косата няма екстремна нужда от възстановяване, да кажем е сравнително нормална като коса, т.е. не е имало процеси на сериозно изправяне или навиване с мъша преса, не е блондирана косата или светлена, не се ползват някакви много, много агресивни терапии за коса, като кератиново изправяне и подобни. Косата, да кажем, е в средно нормално състояние. По този начин ще разберете кой протокол как ви действа и ще можете да се насочвате към това, от което косата има нужда. И трябва да знаете, че нуждите на косата много се променят и то се променят за много кратко време. Променят се, защото продуктите, които са качествени, съставките в тях са така формулирани, че една част от тях да преминат кутикулите и да влязат в кортекса, да възстановяват и да работят там. Друга част да работят на ниво кутикули, да възстановят междуклетъчния цимент, за да може косъма да е по-затворен и да задържа повече влага. А трета част остават по повърхността. Извинявай само за една секунда да видя дали нямам проблем в Фейсбук. Има коментар, че връзката се е загубила. Така. Така. Изгубили сме връзка по някаква причина. Добре. Чак. Не знам каква е. Освен да... Ами тук ми върви на като мен... рестартирах, се оправи, сега всичко е наред, Алекс. Благодаря много. Окей, продължаваме напред. Тогава, Ради, много се извинявам, че те прекъснах. Помниш ли докъде беше стигнала? Да, помня докъде бях стигнала. Тъкмо аз тук сега, както си говорим, ще си отворя и аз ще им поглеждам въпросите на хората, защото видях няколко интересни, на които сега в контекста на това, което говоря, мога да отговоря. И единия от тях е, че искат примерна рутина за тънка коса, боядисана или не боядисана. И при косопад, ако е хроничен, подходящи продукти също при боядисване, дали да се боядисва тънкия косъм, при първи бели косъмчета, дали да се боядисва. Сега, започвам с спецификата на тънката коса, защото смея да твърдя, че повечето жени казват: косата ми е тънка, аз като я видя, виждам, че не е тънка, така както те си мислят, но да кажем малко по-тънък косъм, така ще го квалифицирам от нормалния. Зависимост от типа тънък косъм,
дали е по-ниско пориозен, защото много често по-тънките коси са с по-ниско пориозен косъм, което означава, че е по-затворен, което още повече илюзорно създава усещането за липса на обем, за тънка коса. Другата тънка коса е когато се боядисва различни, нали, и то боядисва, казвам, боядисва се с по-светли цветове, нали, защото ако се боядисва с добър клас боя, тон в тон или един-два тона по-висок, няма съществена вреда за косата. Тънката коса, която е нископориозна, и тънката коса, която е високопориозна, има различен подход на грижа. А когато пък намесиме мазен скалп, тънка коса, сухи краища, трагедията е пълна. И виждам, че много жени страдат от този комплексен проблем. И затова искам да говоря за него и да дам пример какво могат да правят, за да подобрят реално визията на косата. Когато косъма е тънък и нископориозен, усещането за липса на обем е много по-голяма, защото самия косъм изглежда още по-тънък заради това, че кутикулите са напълно притворени. Какво се случва, когато използваме продукти при тънка коса? Първо ще говоря за самата коса, след това ще се върна и на скалпа, който е по-омазнен, какво да се прави. Тънката нископориозна коса не търпи съставки, които утежняват. И казвам съставки, това са предимно по-маслени, по-богати продукти. Тя не търпи визуално, но тя има нужда от тях. И сега тук идва въпроса какво да правим. И затова аз казвам кой е най-правилният подход за тънка, по-нископориозна коса. Когато се измие косата и се нанесе някоя по-богата маска, за да може тази коса да получи по-хубава грижа, задължително, абсолютно задължително е да се сложи шапка за баня 5, 6, 7 минути с сешоар, да се затопли, да се отвори косъма, да се сложи след това един тюрбан и поне половин час престой. Тънката коса, ако няма време и възможност да си позволи това, тя трябва да ползва предимно или продукти на принципа маска, балсам без отмиване, много лека форма, или изключително леки маски, за да може те да не се натрупат по повърхността на косата. Защото какво се случва? Когато е претворен косъма и се стои малко време с маска или терапия, в добрите маски терапии молекулите са с различен размер. Една част от молекулите са много малки. Тяхната цел е да могат да минат през кутикулите и да влязат навътре в кортекса. Друга част от молекулите са по-големи, да работят на ниво кутикули. И третата част са създадени да затворят, да предпазят косъма, там където има липсващи кутикули, да заместят, за да няма дехидратация. Какво се случва, когато косата е тънка и ти нанесеш един продукт на косата, стоиш 5-6-7 минути и изплакнеш? Тези съставки, които е трябвало да проникнат вътре до косъма, до кортекса и да стигнат до кутикулите, те стоят на повърхността на косата, на косъма и го утежняват. Няма никаква възможност те да си свършат работата. Те са като добре измити в канала, подхранваме канала с добри продукти. Сега аз знам, че производителите много обичат да казват 5-6 минути престой е достатъчен. Не е достатъчен. Съжалявам, че ще ви разочаровам, но не е достатъчен. Особено за тънките коси. Някои коси биха могли да реагират добре, но тънкия косъм има нужда да му се даде възможност да поеме каквото му е нужно и след това много добре да се отмие. Сега, когато говорим за по-високопориозна коса, където косъмчетата са по-пухкави, защото кутикула е по-отворен, там затоплянето не е необходимо, но пак е необходимо да има малко по-дълъг престой. И ако, въпреки всичко, продукти, терапии има, които ви утежняват, но са добри като действие,
аз съветвам да се направи двоен протокол, но не същински, ами да се измие косата еднократно, да се нанесе една такава маска терапия, да се постои 20-30 минути и след това да се измие повторно косата и да се използва някоя маска без отмиване от типа на К18. Трима имат такива, Сенсът имат балсам, Лауга имат, Лакме. Няма да изброявам, много са. Или другия вариант, който е много подходящ за тънък косъм, да използват вашата хидратираща маска като балсам. Заради състава си тя е изключително лека и когато я използваш за 3-4 минути, тя не утежнява косата, дава едно леко гланцово покритие и може да се използва като балсам. Защото целта на балсама е кондишнинг, да кондиционира косъма, да го затвори, да даде гладкост. Маската може да се използва на този принцип и е изключително подходяща за всякакъв тип пориозност, тънка коса. Пак сега, Ксили Шайна в нея наистина успя по естествен начин да затвори точно така. кутикулния слой, без да е силикон. Разбрахме за тънката коса. Преди да продължим нататък в детайли за различните типове нужди на косата и скалпа, нали, защото имаме въпроси за чувствителен скалп и съборен дерматит, как да подходиме. И имаме обаче и въпрос кои са задължителните продукти за една домашна рутина, как трябва да изглежда една рутина вкъщи, така че да знаем, че се грижиме добре за косата си и за скалпа. Казвам минималния брой и тип продукт, без да казвам какъв точно, защото всеки има различни. Имайки тези неща, на 90% вие имате абсолютно правилна и адекватна грижа. Започвам с необходимостта да има един дълбоко почистващ шампуан, който, както казах, според това къде живеете и каква е водата, дали пътувате често, защото ако пътувате, аз имам клиентки, които пътуват за Дубай и те имат рутина за Дубай и рутина за България. Имам няколко момиченца, които са студентки в Англия, водата там е брутална за скалпа, такива поразии нанася, там имаме друга грижа. Затова дълбоко почистващия шампуан е важен да го имаме в рутината. Освен него, поне още 2 шампуана. Единия да бъде по-протеинов, за да може да кажем, да даде малко повече обем на косата, защото като цяло по-протеиновите шампуани са тези, които дават малко повече плътност. Макар че има и доста добри шампуани за обем, които са по-скоро хидратиращи, но няма да навлизам сега много в подробности. Другия шампуан, който трябва да бъде повече хидратация, увлажняване, може да бъде комбинация. С това изчерпваме шампуаните. Добре би било, ако косата е малко по-гъста или е склонна да се омазнява по-често, да има и един скраб за скалпа, който да се използва в зависимост пак от типа скалп, но на около 10 дни или 2 пъти месечно. Като може и е чудесно да се използва при рестарт на косата последния начин. Първо скраб, след това дълбоко почистващ шампуан и след това вече шампуана, който сте решили да ползвате и да се направи терапия. Това е първата линия продукти. Следващата линия са маски и терапии. Поне една маска чиста хидратация, може да има и да е комбинация хидратация и увлажняване, което означава да има и масла, да има и хиалуронова киселина, да има и колаген, такъв тип. И една маска по-силен протеин. По-силен протеин, това са житните протеини, това са кератина, така силен протеин, царевичния протеин. Добре е да има и една такава маска. Сега, другите 2 маски, които ги давам, са опционни и може да си прецените дали искате да имате, но добре е да има и маска с по-лек протеин. По-леките протеини са купринения протеин, граховия протеин, оризовия протеин или оризова вода. Също така, да кажем, от киноа, протеин от киноа също е сравнително така по-мек като действие. Хем е протеин, хем няма действието на кератина. Това го давам като опция, ако искаш, и е хубаво да има една
терапия поне веднъж в месеца да се прави. Такива терапии най-лесни са, примерно на Лалга имат ампули, които са чудесни за такава терапия, или отделни дозички имат скрин, имат терапия на дози. Такава, която не струва скъпо и периодично можеш да я подновяваш. Аз не казвам, нали, да вземат К18 или да вземат, нали, на Лалга маската без отмиване, скъпи продукти са, но има и бюджетни продукти, които можеш периодично да подновяваш и да не натежат наведнъж на бюджета. До тук, нали, сме с измивните продукти. Аз За мен за хората, които не знаят, те прекъсвам, каква да бъде тази терапия, какъв да е ефекта от нея, какво да е действието. добре е да бъде протеинова терапията или да кажем възстановяваща, така да се ориентират. Добре, Като терапия, окей. защото хидратираща маска от типа, примерно, вашата маска, която е хидратиращата, е чудесна маска, може да замести абсолютно всичко друго, защото тя е само и точно хидратация. Няма да се чудят, ама има ли вътре протеин, ама няма ли вътре. Не, няма. Чудесна е да се вкара във всеки един протокол. Хидратиращата маска на Калиначи е една от най-използваните маски и аз в моята рутина и тук винаги използвам, дали в комбинация в терапия, дали само на скалпа, а пък на дължините друго. Затова съветвам, нали, ако се чудите какво да изберете, особено с оглед летния сезон, който идва и нуждата, по-голямата нужда от хидратация, защото косама се отваря от топлината и повече губи влага, е добре, нали, да си я имате в запас. Но това, което исках да кажа за линията на продукти. 3 шампуана, 2 основни маски, противоположни, повече възстановяване и хидратация. 2, една, ако е възможно, нали, бюджета позволява да бъде с по-меки протеини, които изброих, и една терапевтична. Аз затова казах биомиметичната ампула на Лалга, защото е мъничка, не е толкова скъпа и стига за 3-4 използвания. Също така има на скрин една двустъпкова терапия. Различни са, но основното е, че е добре да има и една такава терапевтична грижа. Това са. Оттам нататък започваме с финишите. Финишите са за дължините и за скалпа. Мога да кажа, че абсолютно задължително е да имате два продукта грижа за скалпа. Единия, който да го използвате по-често, ако не ежедневно, то през ден, като например вашия серум, е идеален за това, защото не утежнява по никакъв начин скалпа, не омазнява, няма усещането за нанесен продукт. И някоя активна ампула, която да се използва при измиване. Да се балансират нуждите, защото серума на Калиначи, то е DHT блокери, то е засилване на микроциркулацията заради кофеина и така нататък. Добре е да се дадат и нали, друг тип грижа, за да може да бъде по-обхватна. Тоест, 2 продукта за скалпа би било оптимално. Ако има проблемен скалп, т.е. има вече, ще говоря и за малко за себорея, за дерматит, за тия кожните проблеми, за омазняването, но ако скалпа е по-чувствителен, често има сърбеж и така нататък, добре е да има и отделна грижа за скалп. И сега аз тук ще кажа нещо, което аз лично често правя, и това е ползвам продукти за лице като грижа за скалп. Препоръчвам на клиентите такива продукти. Всички са доволни от такава грижа, защото аз насочвам към продукти, които са леки, не утежняват, по никакъв начин няма да създадат усещането за омазняване. Един от най-често използваните продукти е вашия околочен серум. Само ти можеш да го сложиш там и да ти хрумне да го сложиш там. Няма абсолютно никакво. Той е подходящ да се използва една помпичка, не повече, да се нанесе на няколко места на скалпа, докато е мокър след измиване. Той е толкова воден, че заздравява епидермалната бариера, хидратира, страхотен е за грижа за кожата на скалпа. Друг такъв серум, който аз много често използвам, е един на Geek Gorgeous, който е с бета-глюкан и мадекасосид. Той също, това са естествени хидратиращи фактори, също чудесно не омазнява скалпа, чудесно хидратира. Добре е да имате и един такъв продукт, за да се грижите за скалпа. И вече за финишите зависи от нуждата. Ако търсите обем, някаква пяна, която прави обем, финиш за уплътняване, спрей за корени за уплътняване. Нали? Един от хубавите спрейове за обем
е на К18 спрея. Той е много хубав да се използва и на суха коса, когато искаш малко да рефрешнеш и да дадеш обем, се смачкала косата. Също така много хубав продукт за плътност е на Кидра техния спрей за обем и плътност от серията за обем. Той така едно напомпване дава на косата, на самия косъм и дава плътност. Защото знам, че много често, това са най-често търсените продукти, да има обем, да има плътност, и за това насочвам към тях. Има и разбира се още много продукти, сега няма да влизам в подробности, но финишите зависят изцяло от нуждите. Но нещо, без което не можете, е термозащита, особено ако сушите с сешуар, не просто на хладна струя да духнете на косата, за да изсъхне, ами си я изсушавате с цел четка, сешуар, изправяне, стилизиране, дори да ползвате Dyson, дори да ползвате биоиони, какъвто и висок клас сешуар да използвате, термозащитата е задължителна. И накрая за разкош някакво леко масло за крайчетата, което може да се използва ежедневно, за да подпомага затварянето на най-пориозните части от косата и да създава един филм, който да пречи на дехидратацията. Това е минимума. Това за много хора е много повече, отколкото могат да си представят при всички случаи. Но да, факт, това означава, че ще обходим всички нужди на косата и нуждите на косата се променят във времето, както каза ти. Така че дори един продукт в момента да остане, това са продукти, които ще използваме много дълго време като продължителност. Мария Димчева пита да препоръчаме протеинов и хидратиращ шампуан. От Калиначи шампуаните, златния шампуан е протеинов, всичките билкови шампуани са готово, удобно. Така. Добре, значи сме отново на линия, нали? Отново сме на линия, поне така ни казва, че отново сме на линия и ни виждат вече трета минута. Така, извиняваме се за техническото недоразумение, което ни сполетя. Рисковете на живото предаване. Бяхме стигнали до финишите, да довършим за термозащитата. Говореше и има въпрос в групата как точно да ги нанасяме, в каква поредност да нанасяме финиши. Сега, тук ще ви кажа най-лесния, който е от по-течните към по-маслените. И накрая завършваме. Много често ме питат, термозащитата ли трябва да е последна или трябва да е последно олиото, да кажем, финиш някакъв тип кристали. Сега, това, което искам да ви кажа е, че ако нанесете термозащита, тя е да кажем, по-водна и след нея нанесете други продукти, по никакъв начин няма да изчезнат термозащитните филтри. Те ще са в косъма и ще изгорят по време на топлинната, да кажем, ако е изправене и изсушаване с сешуар. Но много често проблема с натрупването на продуктите като финиши е, че се използват много и в количество като за един финиш. Значи има значение, аз използвам поне 4 финиша, говоря за дължините. Единият е термозащита, термозащитите добрите винаги имат и други функции, тип 10 в 1, 100 в 1, но имат и други функции, освен термозащитни филтри. Нанасям нещо, което да предпази от бухване косата. Давам нещо, което да даде допълнително възстановяване, бонд, да работи без отмиване. И задължително слагам накрая олио. Много различни олия ползвам. Говорим не за базовите масла, за олията, които са финиши. Задължително слагам олио на влажна коса и след това, когато се изсуши косата, олио и на суха коса. Защото олиото на влажна коса има за цел да предпази отварянето на краищата на косата при изсушаване и да може влагата да се задържи в косъма. Олиото, което се слага на суха коса, след като вече е стилизирана, основно цели да задържи затворен косъма, да даде тази гладкост и мекота, която искаме поне по краищата да не са сухи.
Много често ме питат дали ще се изпържи косата, ако сложиш олио като финиш и след това минеш с преса. Няма да се изпържи. Нямаме тигани, нямаме слънчогледово масло, нямаме такива работи. Много от добрите олия, които са за дължините, имат в себе си и термозащитни филтри, и слънцезащитни филтри. Като цяло подпомагат, предпазването на косата. Така че няма да се случи такова нещо, но аз смятам, че е излишно да сложиш на суха коса олио и след това да минеш с преса. Правилният начин, не защото ще я изпържиш, а правилният начин е да използваш термозащита на суха коса, кичур по кичур, където минаваш с преса или където използваш маша. И след като косата е стилизирана, вече да нанесеш малко олио, не само на дължините, можеш от тук да започнеш да нанасяш, за да може да се получи на общо затваряне на косама. Толкова са добри новите олия, казвам новите, имам предвид на по-високия клас марки. Не говоря за кристалите, които може да вземете от тип Лили Другерия, но говоря за маслата и за олията на добрите професионални брандове, че по никакъв начин няма да получите отежняване. Дори можете да си имате лятото едно такова малко олио в чантата и когато усетите косата от топлината, да усетите по-суха, да нанесете малко количество, за да предпазите от прекомерна дехидратация. Разликата, аз се спрях на това, че хидратиращите съставки и увлажняващите съставки са еднакви и за косата, и за кожата. Само че косата е мъртва структура. Тя няма как да реагира съобразно обстановката. Когато вънка е много влажно и косъма е по-пориозен, той започва да поема влага от въздуха, става фризи, става раздут, пухкав, лепкав, става много неприятен. Това често се случва лятото на морето, когато е и по-топло, и по-влажно, става много неприятно. По друг начин, когато е вънка топло, няма никакъв изглед за влага, напротив, обратно, горещо е, пече слънце, самата температура е висока, не просто непосредствено ви грее върху косата, просто е топло. Косата, макар да няма механизъм, кутикулите механично се отварят от топлината. Чисто физика е това. При кожата нещата са много по-добри, защото на кожата й трябва 24 до 48 часа да се адаптира за различните климатични условия. Ако си в пустинята Сахара, повече от 2 дни и даже още на първия ден започва кожата да задържа влага. Тя няма да отдава, тя ще задържа влага. Ако отидеш на много влажен климат, обратното, ще спре да поема толкова много влага. Но кожата е жив орган, дължините на косата съответно са мъртъв кератин, да кажем, кератизирана структура, която обаче, за съжаление, се уврежда сравнително лесно, когато не полагаме правилната грижа и се възстановява доста по-трудно. Пита дали ще има запис. Запис ще има, да. И имаше въпрос дали и финишите се разделят на протеинови хидратиращи. Да. Финишите също се разделят на протеинови хидратиращи и да кажем, ако не сте имали възможност да направите типичния двоен хеархолик протокол в първата част хидратация, във втората протеин или обратно, ако в първата част е протеина, във втората хидратация, искате да сте използвали само протеин, да кажем. Ако косата ви не харесва толкова протеин, не стои толкова добре от протеин, но той все пак е нужен периодично да се използва, тогава може да дадете баланс, когато използвате предимно хидратиращи финиши. Така косама ще се затвори, ще се омекоти и няма да усещате косата си така, както иначе, ако използвате протеинови финиши. Същото е обратно. Ако косата ви няма нужда от хидратация или искате да дадете баланс, направили сте хидратиращ протокол, в който хидратация, увлажняване са били основните продукти, тогава с протеинови финиши можете да балансирате и да дадете, освен гладкостта, която има след хидратация, но и да дадете едно усещане за плътност и за напомпване, което пък правят протеиновите продукти. Добре, благодарим. Това е за рутината. Искахме да е лесна, не е лесна, иска си продукти, иска грижа, иска последователност и иска разбиране.
видях, че бяха попитали дали има възможност да не се сменят шампуана и маската и да се ползва само един дълго време, една серия. Това, което искам да кажа е, че ако косата е нормална, няма някаква специфика, не е увредена и се цели поддържане на добър външен вид, в такъв случай може да се вземе една серия, която е балансирана. В нея има и хидратиращи съставки, има и меки протеини и да се използва по-дълго време. Да, може. Но ако вашата коса е блондирана или сте прекалили с термичната агресия или пък по някаква причина косата ви не е в добро състояние, това да използваш една серия или да не даваш допълнителна грижа за косата, просто няма да се случат нещата. Всичко зависи от вида коса. Аз, когато имам клиенти, които ми казват, аз мия косата си много често сутрин, налага ми се. Някои ходят на басейн, рано сутрин плуват и след това си мият косата. По различен начин им тръгва деня и тогава аз създавам протоколи, които да са по-бързи, да могат да са достатъчно ефективни при по-малък престой, но не по-малка грижа за косата. Да, има възможност за такива протоколи и ако имате желание, мога да ви кажа един-два примерни такива. Като основното е, че при такъв тип протоколи се използва, ако можеш да стоиш, или някой по-силен балсам, т.е. балсам, който има не просто кондициониращо действие, ами малко по-активна грижа. Да го използвате 7-8 до 10 минути престой, би бил достатъчен, но ако разчитате само на този тип грижа, няма да има ефект. Ако го използвате от време на време, когато няма възможност да дадете по-сериозна грижа, е окей. Но ако това ви е основната рутина, да слагате балсам за 5-7 минути и да ползвате само маски без отмиване, в един момент косата ви няма да стои добре. Не защото маските без отмиване не работят добре. Такива маски са и K18, и Трима има такава маска, и, както казах, и Лауга има такава, Лакме. Но това, което исках да кажа е, че този тип маски, за да работят за 4-5-7 минути и след това да почнеш да сложиш финиш или да сушиш косата, те правят следното. Почти механично, заради съставките си, отварят кутикулите. Влизат вътре в косъма и работят. Но нищо не затваря кутикулите. Те само отварят, влизат, работят. Трябва да има след това продукт, който да затвори кутикулите. И в такъв случай, когато се използват такива продукти, от време на време може да разчитаме само на някой добър хидратиращ финиш или финиш с по-ниско pH, за да затвори косъма. Когато обаче това се прави преимуществен, т.е. грижата е предимно с такива маски и балсами без отмиване, в един момент финиша не е достатъчен и косата започва да се заплита и аз много често получавам обратна връзка. Много беше хубава, примерно, коя си маска без отмиване, която и да са ползвали. Много ми хареса как стоеше, обаче на 7-8 използване вече не усещам добре. Не усеща добре, защото косата е получила от една страна нужното й, а от друга страна косата много дълго време стои с отворени кутикули и съответно и по-лесно губи влага и става в един момент суха. И то става интересното. Хем правиш терапия на косата, целиш да се възстанови, да изглежда по-добре и в един момент тя визуално не изглежда по-добре. Здравето се е възстановило в някаква степен, но визуално косата не изглежда добре. И затова трябва да има баланс. Да, факт, трябва да има баланс. Има въпрос за кода на Калина, че по принцип е постоянен за групата и дава 5% отстъпка. В момента по време на лайф и да кажем още един час след това ще го оставим да действа в рамките в промоционалния му вид, както е в момента и дава 20% отстъпка. Много напредваме във времето. Ради, ще те помоля да си максимално кратка.
това, което ни казваш, е супер любопитно и ако се съгласиш, ще направим и още една по-подробна сесия на тема омазняване, чувствителен скалп, грижа за... Да, защото имаше такива няколко въпроси за себореята, за омазняването. Аз няма да... Това е много дълга тема, няма да тръгвам, но искам два такива въпроса. Имаше, само искам да им кажа две-три думи на момичетата за какво става въпрос. Омазняването е един много сложен процес и той не е с един фактор. Фактора може да бъде просто генетика. Фактора понякога, когато има промяна, е засилване на ендрогенните хормони. Понякога е свързана с инсулиновата резистентност. Много често е свързан с начин на хранене и нерядко с възпалителни процеси. И затова аз няма да тръгна да обяснявам различните причини за омазняването на скалпа. Но какво се случва, когато има повишено омазняване? Хората много често тръгват да искат да е максимално чист, да го усещат свеж и започват малко по-агресивно действие по отношение на скалпа или да го изсушат, така да се каже. Това изсушаване активизира още повече себумните жлези и се получава нещо много неприятно. Произвежда се много по-голямо количество себум от себумните жлези. И сега скалпа има микрофлора, там има дрожди, има микроорганизми от всякакъв вид, бактерии и така нататък. Те са в някакъв баланс. Когато обаче ескалират и заради повечето себум започнат да се размножават повече, маласезията и други разни бактерии и дрожди, се получава следното. Себорея, омазнен скалп, на места дори неприятна миризма, може да има дразнене, сухота, усещане за сухота и сърбеж. И това нещо е възможно да се регулира, като колкото и да е странно, себумът не трябва да остава на скалп, защото засиленото производство на себум от масните жлези дава храна на тези вече увеличили се дрожди и бактерии и те още повече се увеличават. Но не трябва да се дехидратира скалп. Затова подходът е следния. Преди да се измие скалпа, може да се нанесе, сега да няма активен косопат, може да се нанесе буквално една чайна лъжица на най-неприятните места, където дразни. Зехтин, чудесен е, чист сквалан, има готови сквалани. На принципа на двойното почистване. Както чистиме лицето си, първата стъпка е маслена, за да може да улови себума, да улови слънцезащитата, да улови фондютен, грим, пудра, каквото имаме и след това с измивния продукт да се измие много по-лесно. На същия принцип нанесено малко сквалан на скалпа, не като терапия. Нанасяш и къпеш. Веднага да измиеш косата с шампуан, който предимно, приоритетно хидратира и пази скалпа. По този начин ти отнемаш храната на дрождите и бактериите, които са в повече, не нарушаваш епидермалната бариера, не предизвикваш себумните жлези да произвеждат повече себум и постепенно, особено ако е хванато в началото, постепенно се получава затихване на себореята. Тук сега няма да навлизам себорения дерматит е пък нещо съвсем различно, ако са ме питали за това. Себорения дерматит е нещо много голяма тема и няма да имаме възможност да говорим. Бих направила, да кажем, един отделен лайф за проблемите на скалпа, като себорен дерматит, като псориазис, като различни екземи и така нататък, за да може да им дам малки, кратки ръководства на хората, как да се справят поне да им стане комфортно на скалпа в къщи. Защото много често, особено себорения дерматита като цяло, той е състояние, което се включва и изключва и много често зависи от съвсем различни фактори от грижата за скалпа. Добре, аз съм съгласна, ще се разбереме с тебе за отделен ден, който ще е на скалпа и съответно на това при различен вид проблеми от този род. Преди това искам още на един-два въпроса за косопада, нали, да се върнем на темата за косопада, да отговоря. Една дама беше питала, да не излъжа кой точно, но тя вече има изградена рутина с определен тип продукти. Ако го намеря, ще...
Така, да, Мияна Петковска е питала. Така, в момента съм на лечение с Монджаро и тъй като поначало не се храня съвсем пълноценно, вероятно това е причината да имам косопат. Започнах прием на витамин D, желязо, B12 ежедневно и от 2 седмици ползвам и серума на Виши, но косопадът продължава. Какво да правя в тази ситуация? Аз тук ще допълна въпроса, ради 2 седмици достатъчни ли са, за да видим резултат, когато се борим с косопат? Не, твърдо 2 седмици не са достатъчни. Чисто цикъла на косама е следния. В момента спира да расте, т.е. излиза от фаза на растеж, влиза в фаза на покой, катаген. Там пребивава 2 седмици. И след това, в рамките на около 2 месеца, някога 3, косъмчетата, които в този момент са излезли от фазата на растеж, падат. Това няма как за 2 седмици да повлияе косопат. Какво се случва? Възниква косопат. За да може косите, които са изпаднали, косъмчетата, които са паднали днес, когато причината за косопада е стартирала. Говоря много условно, нали? Но ето започнала дамата да приема лекарство, което регулира телесното тегло и така нататък. Започва. Това означава, че от този ден нататъка косъмчетата започват да излизат от фаза на растеж. На тях им трябва 3 месеца, за да паднат, при добри условия. Защото понякога се получава задържане на телогенна коса, много повече от 3 месеца, понякога повече от година, което не е хубаво, но е много дълга тема да обясня защо се случва и защо не е хубаво. Но това, което е по-важното, когато има статична причина за косопат. Аз имам клиентки, които приемат лекарства, които със сигурност предизвикват косопат, но те са за живота и здравето им, т.е. не могат да бъдат спряни. Тогава работим да бъде ограничен косопат. Приема от 2 седмици на добавки не са достатъчни, да не говорим, че най-вероятно не е толкова свързано с липсата на тези нутриенти, а е по-скоро свързано с липсата на омега-масни киселини, липсата на протеин, защото предполагам, че е намален приема въобще на храна. И най-добрият начин при използване на такива медикаменти, преди да се използват, да се види какви са нивата на нужда, т.е. да се изследват определени показатели и да се включат превантивно, преди започване на лечение с такива медикаменти, превантивно да се използва, да се започнат добавки, които аз наричам храна за коса. Тоест, те не са свързани с липси, а те са свързани с това, че всяка от тях прави нещо за косама. И една от най-любимите ми, това е еолизин. Еолизин се съдържа и в косама, той е много важен за формирането на косама. Липсата му есенциална киселина е. Най-лесният вариант е да се приема, може да се приема неограничено дълго, не зависи от нищо останало. Нали? Има и такива други добавки, но нека да не влизаме в... но 2 седмици е крайно малко време. Работата на противокосопадните продукти, когато се ползват при активен косопад, е да спрат нови косъмчета да излизат от фаза на растеж. Тоест, косопада да започне и да приключи в рамките на 3 месеца. Това е. Защото ако не използваме продукти и не набавяме вътрешната нужда и не използваме продукти, грижа за скалпа, за фоликулите, ние не спираме по никакъв начин организма ни да изважда нови косъмчета от фаза на растеж, да ги изважда нови и така косопада става много дълъг. И някъде видях, че ме питаха колко дълъг трябва да е сезонния косопад, кога косопада не е сезонен, какъв е. Сезонния косопад, който е пролет и есен, е точно в рамките на около месец и нещо трябва да приключи. Той не трябва да бъде много обилен, той трябва да бъде по-интензивно падане на коса от обичайното. Ако след около месец и половина, 2, максимум 3, този косопад не е спрял, значи не е сезонен косопад, ами е продиктуван от други нужди. В съвремието сезонния косопад за мен не съществува.
Такова нещо като сезонен косопат имат само хората, които имат много отговорно и сериозно отношение към грижата за косата и просто периодично заради сезона косата пада малко повече, но не плашещо повече. Да, той може даже да мине и незабелязано, ако не е фокус грижата за косата. Последно, спомням си, че имаше някой въпрос за рутина и противокосопадна грижа по време на бременност, кърмене и така нататък. Сега, това, което мога да кажа е, че аз честно казано по време на бременност и кърмене съветвам хората да са наистина много внимателни с това какво ползват. Независимо от, даже по време на кърмене повече, защото като цяло плацентата пази бебето доста. Но продуктите, които се използват на кожа, на скалп, които могат евентуално да преминат епидермалната бариера и да навлязат в кръвотока, дори в малки дози, аз казвам, че е добре да бъдат внимателни. Има серуми противокосопадни, които са много леки, които са конкретно за дами в период на бременност и кърмене. На Сенсас противокосопадните продукти са такива, те не са много силни, но действат чудесно в период на бременност и кърмене. Когато обаче има косопад след раждането, много рядко той е обусловен от хормонален дисбаланс. Нали? Много лесно обвиняваме хормоните за всичко. Но какво се случва след едно раждане? Има движение в хормоните. Наистина, те са, докато се напаснат от ниво преди забременяване, има движение нагоре-надолу, диспропорции и така. Всъщност проблемното не са толкова хормоните, защото това не са някакви хормони, които биха генерили интензивен косопат. Нито естрогена, нито прогестерона може да генерира толкова силен косопат, освен ако прогестерона не е изключително нисък. Но нивата на прогестерон много плавно се понижават след раждане, така че не е причината това. Причината обаче е много често тези хормони създават така наречената, или тя е специфична, следродилна депресия или силна тревожност. Следродилна депресия, тревожност и така нататък, това са причини, които повишават стресовите нива и така нататък. И всъщност са причина за косопат, но не заради това, че жената е родила, а заради стресовите фактори, които са след раждането. И другия фактор, който всъщност е много с по-голямо значение и по-тежък е, че по време на бременност всички витамини, нутриенти и така нататък отиват към бебето. По време на кърмене по същия начин. Както се казва, калция се взима от костите на майката към бебето. Ако майката няма адекватна грижа за себе си, докато е бременна, да взима допълнително протеин, да яде повече извара, да набляга на добрите масни киселини, това нещо в крайна сметка почва да става дефицит в нея и дефицита се отразява на косата. Аз много обичам да казвам, че след родилния косопат само носи това име, но той не е обусловен от хормоните, които съпътстват бременността и раждането. И още нещо има, което могат майките да видят, то е леко засилване на косопада в рамките на около 2-3 месеца, малко повече падане на коса, без да е нещо притеснително. Това е всъщност задържаната по време на бременност коса, която по принцип е задържана, както се казва, неправомерно. Тя лека по лека ще отпадне. Може да не отпадне цялата, но една част от нея ще падне. Това са причините за следродилния косопад, наречен следродилен. Той просто основната причина е липсата на витамини, минерали, нутриенти в майката. Темата е много дълга и при всички случаи, ако си съгласна, ще има продължение, както ще засегнем и темата за скалпа и за по-добрата грижа за скалпа при вече различните особености, които той може да има. Можахме на доста въпроси, искам да отговоря, но просто времето ни е малко. Добре е да направим скоро още един лайв. Съгласна съм, съвсем скоро ще го планираме. Аз имам още един последен въпрос. Дама ни беше питала в началото на на лайфа, Иляна Мир, мисля, че беше, при алопеция тоталис има ли някаква надежда?
За съжаление, ако алопеция тоталис е свързана с абсолютно миниатюризиране на фоликулите и няма жив фоликул, който да не дава косъм, но да е жив фоликул, няма връщане назад. Единствено, но дори няма изследване, което да даде информация дали космените фоликули са напълно загубени. Това, което аз наблюдавам, дори измервайки с Hair Matrix, който казва, че в еди кой си район, в който съм замерила, на квадратен сантиметър замерва, например, 85 фоликула. Това е замерено. Да. Аз гледам при повторно, след около 5, вече правим повторни измервания с Hair Matrix след терапия вътрешна и външна, за да видим разликата. Ами на същите места, заснети, виждаме повишаване на броя на фоликулите, което означава, че Hair Matrix е замерил колко фоликули вижда, но за периода на терапията има събудени фоликули, които преди може би никога не са произвеждали косъм, но сега започват. Или такива, които поради различни фактори са спрели да произвеждат косъм, но не са, аз казвам атрофирали, за да ме разбират, нали? Това не е медицински термин. Не са миниатюризирани, живи са, най-просто казано. Не произвеждат косъм, но са живи. Те могат да бъдат стимулирани с правилната терапия да започнат да произвеждат косъм. При такъв тоталис, който навсякъде косата липсва, може да се разбере дали има живи фоликули само след терапия. Само след набавяне вътрешни нужди, бустване на организма и въобще изцяло добавки, които са за стимулиране на косъма и терапии на скалпа, които са конкретно грижа за фоликула. И е възможно да има събуждане на фоликули или такива, които никога не са произвеждали, да започнат да произвеждат, или такива, които са спрели да произвеждат, но не са атрофирали, да се възобновят. Но никой не може да го каже без да се пробва някаква терапия. Разбрах, да. Значи все пак надявам се да надеждим дамата и да й кажем, че има вариант да се изследва допълнително и да се пробват различни терапии, за да се види има ли ефект или наистина е необратим процес. Ради, ако трябва да е... какво искаш да запомнят? Не видях господа, освен Тодор. Освен какво искаш да запомнят от тази среща? Ако трябва да са двете или трите неща, които трябва да запомнят дамите, какви да бъдат те по повод косопада, нали? Това да се върнем на темата косопад. Да. Не допускайте активен косопад, което означава, че дори да нямате ежедневна грижа, защото няма в момента косопад, нанасяйте през ден продукт без отмиване и когато наближават рискови за вас периоди, да кажем, предстои ви операция или започвате да приемате някое лекарство, подгответе организма, като засилите използването на продукт грижа за фоликулите сутрин и вечер. Задължително. Когато е период на косопад и дойде при мен човек и каже пада, аз виждам пада, като пипнеш косата, дърпаш и постоянно пада по някой косъм, задължително не от утре. Тръгва си от тук, ако няма вкъщи никакъв продукт за косопад, тръгва си от тук само с един серум, за ръката да започне веднага, като се прибере. Веднага. И е много задължителен масажа на скалпа. Просто понякога дори, ако не е сериозен проблема, дори само масаж на скалпа може да даде сериозен резултат. Това не трябва да се пропуска. Факт, да, ежедневният масаж на скалпа 15-20 минути преди лягане с мекото на пръстите в рамките на минута-две стимулирате кръвообращението, съответно почва да се храни корена и фоликула и косъмът се държи по друг начин. Ради, много ти благодаря. Имаме още много... Преди да приключим, искам да попитам, понеже аз не виждам тези, които са лайв, т.е. кои са били лайв, кои сега са лайв.
Да. Просто искам да кажа, че от мен една от дамите, която е лайв била на сегашния и на предишния лайв, след това ще ги погледнем и понеже аз не ги виждам, ще изберем една, която и подарявам терапия според нуждите на косата, след като направя диагностика на косата, видим какъв е типа еластичност и така нататък, да направим една терапия за косата изцяло по метода Hairholic, като ако тя не може да се възползва от нея, защото не е в София, няма пътуване и така нататък, няма проблеми да я подари на някой по нейно усмотрение. Но тъй като аз не виждам кои са били лайфи в листата, това ще трябва да стане след приключване на този лайф. Добре, така се разбираме. След предаването, след лайфа ще изберем една дама, а пък ако иска да се възползва, може ли да й направиш диагностика по телефона? Извинявай, но последното не го чух. След като... Ако дамата няма възможност, а все пак иска да се възползва без да пътува до София и прескочиш диагностиката с уреда, може ли да го направиш терапията, диагностиката всъщност и консултацията по телефон? Аз консултация мога да я направя по телефона, но вече е с оглед на... Правил съм много онлайн консултации, но виждам съществената разлика да се види косата на място, да се види скалпа на място, а не просто да чуя косата ми е много тънка и аз да я гледам на снимка, защото различно е видимо. Но ако настоява, ако няма възможност и предпочита така, да, мога да я консултирам с продуктите, които има, как да ги използва, как да се грижи за косата си според нуждите. Благодарим, Калина, че се присъединяваме към жеста, който правиш към хората, които ни слушат и гледат в момента. И естествено, продуктите, които считаш, че биха били от полза за дамата от нашите серии, с радост ще ги подарим. Десно. Да бъде пълна грижата. Да бъде пълна грижата. Аз ще сгуба видеото и ще го направим на едно общо за дамите, които искат да гледат записи, да гледат пълното видео. Благодарим на всички, които бяха. И прекрасна вечер от нас. От мен. Много ви благодаря, момичета. Хубава вечер. Хубава, чао.